Днес, уважаеми зрители, отбелязваме празникът на икономистите в България. Министерски съвет решава този ден да се чества като такъв през 2005 година по повод тогава 110-та годишнина от основаването на първото икономическо дружество, по-късно преименувано на Съюза на българските икономисти. И като кажем икономисти, няма как да подминем факта, че Варна е градът, който поставя основите на икономическото образование в България с създаването на икономическия университет в града, където се намираме и ние в момента. Емблема на град Варна и до ден днешен. Емблема и в българското образование, това съвсем спокойно можем да го кажем, за неговото бъдеще, за възможностите за реализация на студентите и как ще бъде отбелязана 100-ната годишнина, 100-годишния юбилей от създаването на Икономическия университет във Варна. За това ще разговаряме в следващите минути на срещата ни с новият ректор на Икономическия университет в град Варна, професор Евгений Станимиров. Здравейте, професор Станимиров. Първо, до сега ви така титулуваха като най-младия професор по маркетинг. Сега, да кажем, вие ли сте най-младия ректор? Може би един от най-младите ректори в България, но това не е толкова съществено. Въпросът ви, между другото, показва, че системата като цяло е доста консервативна. Очаквам в близките 6-7-8 месеца, може би около 60-70% от ректорския състав да бъде обновен, така че съвета на ректорите ще бъде обновен с нови попълнения. Дълго време бяхте заместник ректор по учебната дейност, една от най-важните дейности във всяко едно висше учебно заведение, т.е. пряко участвахте в управлението на учебното заведение. Какво ще се промени вече след избора ви за ректор? Наистина учебната дейност е един от стълбовете. В крайна сметка университетите са за това, за да провеждат обучение и да извършват научно-изследователска дейност. Но не мога да кажа коя от дейностите е най-важна, тъй като тук говорим за процеси, има преплитане на процеси в рамките на различни дейности. Това, което смятаме да променим, първо да кажа, че стъпваме върху всичко, което е изградено до момента, всичко позитивно, а то не е малко. Не случайно преди няколко дни излезна престижна класация U-Multirank. Това е една система международна, в която участват 1700 университети от 96 държави тази година. Нашия университет е класиран с оценка 1А, това е най-високата оценка в няколко направления, сред които международна мобилност и стратегически партньорства. Така че нашия университет е позициониран доста добре в образователното пространство, не само в България, и в чужбина. Това обаче не означава, че ние не трябва да дадем една малко по-различна посока, и тази посока е бизнес посоката, т.е. отваряне на университета широко към бизнеса и продължаване развитието на тези стратегически партньорства. Това ще бъде позитивно за всички нас, за нас като преподаватели, най-вече за младите хора като обучавани и бизнеса и публичната администрация като потребители на кадри. Да. Може би тук изпреварихте малко един от въпросите ни, но тъй като и не веднъж сме коментирали с вас и в студиото за необходимостта от добра взаимовръзка, полста образование, бизнес, нали, целият тя днес, има ли още какво да се надгражда в тази насока? При всички положения има какво да се надгражда. Аз мисля, че сме в самото начало, въпреки че сме един от университетите лидери в България по стратегически партньорства, и не само в България. За да не бъда голословен, ще цитирам данни от вчерашния ден. Нашата иновативна система за партниране с бизнеса и публичната администрация към дата 6 юни имаме регистрирани над 1300 партньори от бизнеса. Само за последните 4 години имаме около 3000 обяви за работа и стаж, насочени, адресирани към наши студенти. Това показва едно добро взаимодействие, въпреки че аз може би съм по-амбициозен, смятам, че има необятно поле за работа и развитие на тези партньорства.
Кои ще бъдат другите приоритети в работата ви като ректор на Икономически университет във Варна? Говори се много за дигитализацията, за иновативното обучение. При всички положения дигитализация, иновативно обучение и интернационализация са три основни опорни точки. Предстои ни сега лятото да направим, да разработим, така да изясним концепцията си за новата учебна документация. Веднъж на 4 години ние правим пълен преглед на учебната документация и моето виждане е, че е добре в новата учебна документация, която ще обхване следващия 4 годишен цикъл, да залегнат така основни опорни точки като езикова подготовка, интернационализация, прагматичност. Основаването така на Икономическия университет във Варна е отправна точка изцяло за българското икономическо образование, тъй като знаем, че неговото начало се слага едва ли не с основаването на Икономическия университет в града. Днес честваме празника на българските икономисти. В този ред на мисли, какви са възможностите за реализация на студентите, които са завършили Икономическия университет? Със сигурност са доста. Може би първо да кажа честит празник на всички, да са здрави, да са успешни. Като член на управителния съвет на Съюза на икономистите в България бих искал да ги поздравя и не само от гледна точка на, така, на тази си позиция. Възможностите за реализация в момента са прекрасни и на една промоция преди няколко дни аз казах на студентите, че те се намират в една уникална ситуация на тотален глад за квалифицирани кадри. И ако някой е добре подготвен, а това зависи преди всичко от въпросния човек, тъй като университета дава някакви базови знания, умения, но оттам насетне би следвало човека да се самоподготвя, саморазвива, да бъде отговорен към своето бъдеще, да развива комуникативните си умения, да развива комплексния начин на мислене и така нататък, тъй като бизнесът иска хора, които решават комплексни задачи, не иска хора, които имат специфични знания в определена област, не само, поне за социалните науки е така. Така че възможностите за реализация са прекрасни. Провеждате ли, организирате ли срещи с студенти, които са завършили вече Икономически университет, които са успели да се реализират и които са, така да ги наречем, добрите примери? В вашето студио, сещам, веднъж бях споменал и вие се впечатлихте, че правим поне в рамките на седмицата, имаме по 2-3 подобни събития с представители на бизнеса, с хора, които са наши алумни, т.е. завършили, реализирали се. И това е другата основно направление за работа, което смятам, че е неусвоено достатъчно към момента. Работа по посока на наши дипломирани бивши студенти, които с огромно вълнение се връщат в нашия университет, виждат го преобразен, отворен към бизнеса и с огромно желание искат да влезнат в аудиториите и да споделят своя опит и своите успехи, което е чудесно. Ние се радваме и приветстваме. Прекрасно, наистина. Колко са студентите, професор Станимиров, които се обучават в момента в Икономическия университет? Бройката е силно динамична, около 8000, но тя варира всеки семестър с по няколко стотин човека. Зависи от това, има студенти, които се отказват, има студенти, които се прехвърлят, има студенти, които нямат капацитет да продължат или не желаят да продължат, около 8000. Каква част от тях са чуждестранни? Чуждестранните студенти към момента са около 300 от 27 държави. Преобладават студенти от Украина, Русия, Молдова и така нататък, но имаме и студенти от САЩ, Япония, Китай, доста студенти от Нигерия последните две години. Успява ли Икономическия университет да формира и каква част може би успява да формира от икономиката на град Варна? Правил съм опит за подобни калкулации. Мисля, че директният ефект на нашия университет върху местната икономика, отчитайки какво харчи един студент на месец
за прибиваването си тук и съответно, ако се сложат и възнагражденията на нашите преподаватели и служители, ефекта е от порядъка на над 100 милиона лева на година, като се отчитат и индиректни ефекти върху местната икономика, имам предвид ангажираността на наши студенти на различни работни позиции, привличане на средства по проекти на Европейския съюз и така нататък, ефектите стават много по-големи. С каква база разполага в момента Икономическия университет? База за обучение и... Като цяло материална база. Това, което виждате, е първи корпус, втори корпус, трети корпус, където е позициониран колежа по туризъм и съответно три блока общежития, като два са активни, третия трябва да разработим сериозен проект и да търсим финансиране. Разполагате с една прекрасна спортна зала, между другото. Така е и спорта трябва да се развива. Аз по-скоро съм радетел на масовия спорт, т.е. повече хора, млади хора и не само млади, да влизат в тази прекрасна база и тя да се експлоатира. Тя за това е направена. Да. Един друг въпрос, професор Станимиров. Имате ли идея и възможност за реализиране на бизнес под шапката на университета, който да бъде, така да кажем, пряко свързан с осигуряване на практиката на студентите? Може би един от примерите е Медицинския университет с болница Света Марина, нещо подобно. Да, медицинският профил е специфичен профил, икономическият профил е по-различен. Имаме такива идеи. Дори преди около две седмици правихме отново среща с представители на университета Станфорд, Калифорния. Вероятно ще се отиде към развитие на съвместна магистърска програма и обучение на наши преподаватели и наши студенти в направление иновации, иновативно преподаване и така нататък, предприемачество. И това смятам, че може да бъде имплантирано много добре в сегашния кариерен център, който обявих в платформата си, че е добре да се модифицира по линия на студентско предприемачество. Но не само това, според мен много неща трябва да бъдат направени в университета по линия на дигитализация, независимо, че при нас има една добре функционираща модерна iZone, както ние наричаме един проект, който беше реализиран от професор Пламен Илиев, от когото аз наследих тази позиция, но има какво да работим в тази посока, например електронизация на документооборота, разработване на софтуер за регистриране на студентите за изпити. Моя мечта е да се записват видеолекции за преподаватели, които желаят. Примерно аз бих проявил веднага желание, но и за записване на видеолекции от страна на представители на бизнес. Записване на аудиоучебници. Знаете, младите хора са с слушалки на главите и мисля, че много повече информация би достигнала до тях, ако им предложим аудиоучебник в сравнение с класическия вариант. Но това са неща, по които ще работим в бъдеще. Предстои през 2020 година Икономическия университет да отбележи своята 100-годишния юбилей. Един век. Как ще бъде отбелязан така, този емблематичен момент в историята на Икономическия университет? 100 години е така сериозен период от време, което прилича му на университета да отбележи подобаващо тази годишнина. При всички положения ще се направят серия от научни събития, имам предвид семинари, конференции и така нататък. Разчитам много на всички колеги, на целия екип за включване в тези събития. При всички положения ще има и културни събития. Пак казвам, приличано на нашия университет да покажем какво имаме като даденост и да покажем нашия потенциал. Но нека да оставя и така завесата частично закрита и варненската общественост мисля, че ще бъде позитивно така впечатлена от това, което предстои.
на края на нашия разговор, професор Станимиров, лично вие какво си пожелавате и какво ще пожелаете на студентите? Пожелавам на себе си и на екипа, на всички преподаватели и студенти да бъдем здрави. Пожелавам си един мъдър екип, който да взема разумни колективни решения в интерес на младите хора. На младите хора, освен здраве, им желая мотивация. Да могат да прозрат, може би, че можем да им бъдем полезни, ние, заедно с партньорите от бизнеса и публичната администрация, защото аз лично съм изключително ентусиазиран, когато видя хора на сериозни позиции в бизнеса, хора, които са направили по 4-5 стартъпа и така нататък, хора, които са се върнали от щатите или други, да речем, европейски държави, които с огромно вълнение влизат при нас и с нетърпение искат да влезнат на поредната среща. Това е много ентусиазиращо, много зареждащо. В този смисъл си пожелавам нашите студенти да прозрат позитивизма на всичко това и полезността и каквото могат, всеки според своите възприятия, да вземе максимум от това, което им се предоставя.